Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. Китайският президент Си Цзинпин разкритикува вчера САЩ и Запада в реч на годишната сесия на китайския парламент в Пекин, предаде ДПА. Западните страни, предвождани от САЩ, правят опити за цялостно сдържане, обкръжаване и подтискане на Китай, което поставя безпрецедентни предизвикателства пред развитието на страната, бяха думите на президента. Също вчера китайският външен министър Цин Ган заяви, че САЩ са виновни за нарастващото напрежение между Вашингтон и Пекин и допълни, че ако САЩ не променят политиката си, никакви буфери няма да предотвратят дерайлиране на отношенията и със сигурност ще има конфликт и конфронтация. Сега ще обсъдим тези теми с професор Захари Захариев, президент на Националната асоциация Един пояс, един път. Нека да припомним, че Един пояс, един път е глобална стратегия за развитие на Китай, включваща инфраструктурно развитие и инвестиции в близо 150 страни по цял свят. Добро утро и добре дошли! Добре, Захариев! Професор Захариев, защо Китай в твърди тона спрямо Запада? Точно в този момент. От какво се притесняват китайците? Китайците, между другото, не се толкова притесняват, колкото констатират нещо, което за жалост е реалност. А това нещо е наличието на нова желязна завеса, която трайно разделя геополитическия изток от геополитическия запад и, разбира се, активираната конфронтация, нали, между тези два нови центъра на световната геополитика. И тъй като Китай ясно и категорично е определил своето място в геополитически план, напълно нормално е, след като между другото имаме изостряне на риториката на територията на Съединените щати, да имаме абсолютно същото и на територията на самия Китай и в Пекин. И това не е в контекста, разбира се, на украинската война, не е в контекста, между другото, на позицията на Кремъл и на Москва, а това се предопределя от китайските мегапроекти, имам предвид, като се започне от китайската мечта, нещо, което малко или повече определя в чисто идеологически план идването на Си Цзинпин като президент и като върховен лидер на Китайската народна република. Премине се, разбира се, към осмислянето на Китай, че е дошъл момента той да бъде основен геополитически фактор в световните дела и да не разчита само на своята икономическа мощ, което също се свързва с идването на Си Цзинпин начело на Китай. Ето всичко това в своята комплексност определя и общата тоналност, нали, на двете сесии. Имам предвид това, с което вие почнахте, а именно речите на президента Си Цзинпин и от друга страна, разбира се, на новия външен министър, който, само да напомня, между другото, неговата реч се следеше с особен интерес, защото става дума за бившия посланник на Китай в САЩ. И второто, което е човек, който е известен и оценяван от западните медии, нека да кажем, преди всичко като един много балансиран и разумен дипломат, който, между другото, винаги предпочита диалога пред езика на конфронтацията. Сега, използвахте преди малко термина нова желязна завеса, само че спусната ли е напълно тази желязна завеса? Ясни ли са двете страни, двата лагера? Защото ако за Русия, например, може да сме категорични, че в момента, нали, САЩ, Запада и развитите държави наложиха редица ограничения, санкции за търговия и така нататък, относно търговията с Китай и поддържането на бизнес отношения, за сега няма такива санкции. Нека да ги разграничим двете неща. Значи, тази нова желязна завеса, разбира се, преди всичко тя се гради, а не се спуска. Така че това ще бъде един, разбира се, също не малко, като време отнемаш проект, който върви в унисон с изострянето на политическия диалог и с увеличаване на военната конфронтация, военно-политическата конфронтация между страни като Китай, или пък да кажем, за Русия не е нужно, разбира се, това нещо изобщо да го казваме, и много други от една страна. От друга страна, разбира се, ние имаме също и определени промени в стратегията на самите Съединени щати. В геополитическата стратегия
на САЩ. Значи Тръмп тръгна с лозунга Америка преди всичко, Америка над всичко, нали, който е, разбира се, присъщ за традиционния американски консерватизъм. Той не е измислен от него и много хора не си дават сметка, че трябва малко да се позадълбочат в политическата история на щатите, за да видят, че този лозунг идва от 19 век. И до голяма степен, между другото, величието на щатите е свързан с това необходимо на моменти затваряне на Съединените щати по отношение на световните дела с цел напомпване на икономическа и вътрешнополитическа мощ. Нали? Сега, между другото, нещата се сменят. За сметка на това, между другото, демократите в лицето на Байден и на определени кръгове, разбира се, в Демократическата партия, защото когато говорим за партия, това не е в класическия смисъл партия, става дума за широки обществено-политически идеологически движения в щатите. Там, между другото, на преден план излязоха силите, които точно обратното, които считат, че не изолационизма, а точно обратното. Глобализма, между другото, като инструмент на американската политика, трябва да вземе връх, разбира се, под или в унисон, айде да кажем под диктата, но в унисон с глобалните геополитически, икономически интереси на щатите. В момента, между другото, щатите действително диференцирано подхождат по отношение на двата основни стълба на този нов геополитически център или полюс, който се формира на базата на уста Пекин с Москва. Но всички подхождаме диференцирано, да, Европейския съюз. Точно това обаче. В момента виждаме, че тази диференциация, между другото, намалява все повече и повече. От една страна, разбира се, вие сте прав, когато казвате, че икономическите отношения между щатите и между Китай, точно обратното, те нарастват. Между другото, външно-търговски обмен имаме 7%, имаме ръст за една година. Може би заради високите цени, основно заради инфлацията. Основно заради това, но и разбирате, но и също поради това, че все още риториката за евентуални санкции на Съединените щати, между другото спрямо Китай, в контекста на геополитическата позиция на Китай, остава за сега преди всичко риторика. Тоест няма толкова ясни, конкретни политически мерки, предприети от американската администрация за налагането на санкции и на Китай. Но това нещо, както е тръгнала логиката, според мен е въпрос на време. Това нещо ще се случи. Второто, което е за Брюксел само, извинявайте, това, което вие споменахте, че формално погледнато, между другото, отношенията между Европейския съюз и Китай също са добри. Но, вижте, те са добри, между другото, като обща, бих казал, тоналност. А на заден план какви процеси вървят? На заден план вървят? Какво имаме? Значи имаме рязко ограничаване, между другото, на отношенията между Китай и между Европейския съюз. И това е вече една, за жалост, трайна политическа линия от страна на Европейския съюз, силно повлияна и от американската позиция. И от тук, разбира се, вие със сигурност това го правите, медиите, примерно в Германия, особено в Германия, защото Германия е локомотива на икономическата мощ, нали, на Европейския съюз и, между другото, форпост на тези отношения с Пекин. Там, между другото, все повече и повече се тръби, че трябва да се наложат необходимите мерки, за да спре нашата зависимост от Китай. Стига сме подхранвали Китай, който, между другото, на практика вече воюва с нас в рамките на този конфликт. Тоест, нещата не са толкова прости. И другия момент. Защо, например, инвестиционното споразумение, което беше парафирано от Макрон преди 4 години, отлежава и все още, между другото, не е получило своята реализация. Той трябва да мине, знаете, и през парламентите на отделните страни. Професор Захарев, не се ли прави обаче европейските компании да се опитват да минимизират риска в тази ситуация? Ако, както вие очертахте, нали, нова желязна завеса се спуска, има риск в един момент Китай по някакъв начин да изостри, да конфронтира отношенията с западния свят. Ами ако ние с вас имаме европейска, нали, ако сме част от европейска компания, имаме някакви дъщерни компании в Китай, особено производствени, от сега не е ли правилно логично да мислим да ги изместим в други азиатски държави, например, както правят вече,
съобщава се за местене в Виетнам, Индия и така нататък, за да си минимизираме риска. Това е бизнес логиката. Значи, тъй като икономическата логика е тази, която диктува до голяма степен икономическите решения на големите мултинационални компании преди всичко, но и на местните компании от Западна Европа най-вече, тя, между другото, все още се определя от факта, че на територията на Китай техните печалби са далеч по-големи от гледна точка и на квалифицираната вече работна ръка, от гледна точка на научно-техническия прогрес на Китай, особено през последните 10 години, и не на последно място по отношение на постоянното либерализиране на условията за капиталовложение в Китай и гаранциите, които китайската държава дава спрямо тези инвестиции, които идват. Самия факт, между другото, че те нарастват някъде около миналата година са също около 7%, те са нараснали. И то предимно, между другото, вижте, това е много любопитно също. Предимно от Западна Европа и Щатите е много показателен също сам. Не е ли парадоксално, че се дават гаранции за европейските и други чуждестранни инвестиции в Китай, а в същото време виждаме какво се случва с големи местни китайски предприемачи, като Джак Ма и така нататък, които малко по малко бяха изолирани и дори така крилцата им подрязани. Подрязани, абсолютно прав сте. Но не бива да се бъркат двете неща, защото едното е, разбира се, въпроса по какъв начин да се регулира и да се циментира икономическия фундамент на Китай в рамките, разбира се, на политическото статукво, с което ние се сблъскваме там и което е много по-различно от това, което познаваме, нали, в повечето страни по света. И от друга страна, разбира се, това да не се пренася като фактор от идейно-политическо естество, нали, в отношението на китайските власти спрямо потенциалните инвеститори или чужди компании, които работят и действат на територията на Китай. Тоест, тук, между другото, подходът е много гъвкав и китайците са показали, че те действително са царе не само на жонглирането, но и на политическото жонглиране в това отношение. Как обаче тълкувате думите на китайския външен министър, че със сигурност ще има конфликт и конфронтация? Да кажем, че от години САЩ и Китай са в жесток технологичен сблъсък, който на моменти прелива в икономическа и търговска война. Да. Какво според вас ще бъде следващото бойно поле, което ще се отвори между Вашингтон и Пекин? Надявам се, бойно поле да е в кавички. Да, дай Боже, разбира се. Значи, разбира се, на първо място излиза въпроса за Тайван. И тук, между другото, политическия сигнал, който дойде от щатите, и то в навечерието на двете сесии, беше твърде, би казал, отрицателен по отношение на добрия тон в отношенията между Пекин и между Вашингтон. Какво имам предвид? Имам предвид обявената среща между новия председател на спикер на Конгреса на Съединените щати с президента на Тайван. Разбира се, първоначалната версия беше, че той, въпреки че е от републиканската партия, която е много по-здържана в това отношение, ще посети Тайпе. Но след това, разбира се, стана ясно, че републиканците търсят някакъв изход от тази твърде деликатна ситуация и да не се превърнат, между другото, в марионетка в геополитическата игра на демократите. Съответно казаха, да, може да има такава среща, но тя ще бъде малко или повече с дружествен характер на територията на Съединените щати, евентуално в Калифорния. За сега все още не е ясно. Първо, дали ще стане, защото тя е предвидена за месец април, и второто, по какъв начин. Но при всяко положение няма да бъде толкова категорична, като посещението на предишния спикер на парламента в Тайпе, знаете, който предизвика действително нов разлом в китайско-американските отношения. Така че това играе много голяма роля. И другото, за което малко се говори, това е сделката, примерно, между Съединените щати и Япония за закупуването от страна на Токио на 400 ракети Томахолк.
И то, между другото, като първа поръчка, като се очаква тя да достигне 1000. Еми, в коя посока могат да бъдат използвани или насочвани тези Томахолк? Разбира се, всеки ще каже и към Русия, нали, защото тя граничи и с Курилските острови имаме. Но преди всичко, Токио се ангажира вече все повече и повече в тази нова антикитайска коалиция, която Вашингтон се опитва да формира именно в далечния изток, т.е. на границите с Китай. Професоре, каква е играта на Китай на световната геополитическа сцена в обобщение? Какво иска да постигне Пекин в тази сложна ситуация, където на преден план е конфликта в Украина, но на по-заден план има други, още по-сериозни размествания, тектонични? Тайван ли е голямата им цел? Китайците са дълбоко убедени, че е само въпрос на време и под каква форма Тайван ще се върне към майката родина, т.е. ще бъде отново част от Китай. Само, че до тогава Тайван може да се изнесли цялото си важно производство, включително на чипове в други държави и да се обезмисли толкова. Значи, тук също трябва по-много внимателно да се следят цифрите, защото, между другото, икономическите отношения между Тайпе и между Пекин не са намалели ни най-малко. Точно обратното, бих казал, продължават, нали, китайските, т.е. от Тайван, тайванските инвестиции на територията на Китай. И второто, което е, че политическата ситуация, вътрешно-политическата, между другото, в Тайван е също доста нестабилна и вещае евентуалното връщане на гоминдановското или партията на Чан Кайши, отново, нали, на първите позиции в управлението. А ние знаем, че именно през този период, докато те бяха на власт, бяха направени някои много важни стъпки, не само за диалог, но за приближаване на Тайван до Пекин. Предстои да видим какво ще се случи на политическата. Но другото, краткият отговор, да, само да ви кажа, значи, какво цели Китай? Китай цели реализацията на китайската мечта. Отворете, вижте какво пише Си Цзинпин по темата за китайската мечта, където много ясно, нали, се вижда, че Китай цели да заеме подобаващото му се, нали, място в световните дела. Кое е това място? Първо или второ? Е, това нещо той не дава отговор, но в контекста на онова, което трябва да се направи, за да се реализира китайската мечта, определено местото ще бъде призовото. Китай има ли военната, икономическа и всякаква друга мощ да бъде новия полицай на света? Не. В никакъв случай. Нещо повече, това противоречи и на китайската философия. Говоря за традиционната, говоря за конфуцианството и така нататък. Това е много далеко. Те, между другото, имат съвсем друг подход. И това е подхода, разбира се, нека така да го наречеме, на добрия полицай, а не на лошия полицай. Тоест, че според тях, на базата на диалога, винаги може да се намерят онези допирни точки, които да съвместят интереса от една страна на Китай в геополитически план с интереса на конкретния партньор, без значение дали става дума за Европа или за Африка. От тук, разбира се, и активизирането на китайските усилия за все пак съхраняване на добрия тон и на градивния диалог между Китай и Европейския съюз. И да завършим с един икономически въпрос. Foxconn планира да инвестира около 700 милиона долара в нов завод за производство на части за iPhone в Индия. Да. Това предаде Bloomberg преди дни и така се подчертава ускореното изместване на производството от Китай в други държави в условията на противопоставяне и напрежение на Вашингтон и Пекин. Има ли опасност Китай скоро да не бъде фабриката на света? Не, в никакъв случай това няма да се случи. По-скоро самия Китай, между другото, гледа да се освободи от някои не особено перспективни производства, които, като казвам, неперспективни, не от гледна точка... Частите за iPhone неперспективни. Не, аз казвам неперспективни, не от гледна точка на евентуалната печалба, която може да се получи от тях, а по-скоро в чисто научно-технически план. От гледна точка, да разбира се, на новите технологии, на новите производства и двете сесии, които сега текат, нали, така наречените, не случайно основната тема все пак не е
Тайван или геополитическата линия на Китай. Основната тема е, между другото, модернизацията на китайската икономика и, разбира се, засилване на научно-техническия възход на Китай и, разбира се, преодоляване на неговото изоставане в някои области, примерно като производството на чипове, което, разбира се, според световните прогнози е въпрос на някъде около 3 години. Между другото, Китай вече преодоля това в някои от по-големите микрочипове, но съответно в тези, които са по-малките, по-финните, по-между другото би казал перспективните от гледна точка на високотехнологичните производства, това е, разбира се, все още въпрос на време. Но те имат Тайван, а Тайван, между другото, както виждате, все пак продължава икономическата си връзка с майката родина. 50-60% от производството на чипове е в Тайван. Да. Китай мисля, че е 10 или дори под 10. Те са двете страни. Значи едното е Тайван, другото е Южна Корея. Но, между другото, отношенията между Китай и между Южна Корея, въпреки усилията, в това число и на генералния секретар на НАТО, който беше неодавна там, практически не са особено успешни, защото южнокорейците са много добри като бизнесмени и си правят добре сметката, кое отговаря на техния интерес. Благодаря ви за това участие, професор Захари Захариев, президент на Националната асоциация «Един пояс, един път».